опитах преди малко да правя този лайв и след, мисля, 3-4 минути след началото интернетът ми брутално и внезапно прекъсна, но тъкмо започвах да влизам по същество в темата и затова реших направо да го започна от начало, вместо да накъсвам да има 2 видеа. Така че, ако сега те първо се включвате, добре дошли. Ако сте успели да хванете нещо от предния лайв, сега просто малко може би с по-бързо встъпление ще започнем наново. Аз ви попитах, вие еднозначно казахте, пожелахте да коментираме тук Ергенът. И тези, които ме познавате, може би знаете, че аз сред духовните хора съм най-светска, сред светските съм най-духовна. За мен няма нищо твърде ежедневно, което да не можем да намерим духовното и божественото в него. Няма нещо, което да бъде... Ето пак ме предупреждава за проблем с интернет, мисля, че още не е спряло. Ако някой все пак се включва на живо, може да ми потвърди, че ме вижда и чува. И така, смятам, че нищо не ни е... Ако истински живеем този живот през сърцето си и го възприемаме през очите на духа и на божественото, всъщност можем да открием важните теми навсякъде и нищо да не ни е под нивото и да бъдем откровени със себе си, защото всички сме хора и няма защо да отричаме и всичко, което ни забавлява и ни доставя някакво и светско удоволствие. И така, най-вече аз ще се включвам с такива съждения, не толкова да коментирам коя героиня, коя участничка, какво е казала, коя умна, коя глупава, да влизам толкова в детайли на конкретните събития. Има достатъчно подкасти, които го правят, достатъчно хора, които го правят. Аз по-скоро виждам... Има отделни теми, които ми се струват важни, които ме провокират, които по някакъв начин провокират и моите емоции и които смятам, че имат много пресечни точки, както с моята работа, с темите на тази страница, именно в тях ще се впускаме. Тоест, те са провокирани по някакъв начин от събитията и можем да ги разгледаме в дълбочина. И това първо видео най-много искам да говоря за всичко, което се е повдигало от това. Мъжът ловец ли е, цялата тази тема с това, че мъжът е ловец, жената трябва да бъде спечелена, кой е активен, кой е пасивен, как са разпределени там ролите и нали, в случая в контекста на ухажването и изобщо цялата тема за даването и получаването между мъжа и жената, която най-силно тези, които гледате, предполагам се включвате хора, които гледате, но нали, всъщност в това, което си говорим, ценността му е далеч отвъд това дали гледате предаването и затова смятам, че всъщност няма голямо значение, но разбира се по-интересно ако го гледате за вас. И най-силно тези теми се повдигат чрез персонажа на Даниела, на техните отношения с Мартин и изобщо най-вече това, което си говорят момичетата между тях по тези теми. Кой трябва да прави първата крачка, кой дава шансовете и така нататък. Знам, че се включвам във време, което не е оптимално за България, малко е по-късно вечерта, но нали, в момента се намирам на съвсем друго географско място, съм доста часове по-назад и ми е трудно тези дни да намеря по-оптимално време да се включа лайв, така че и за мен да е добре и за вас, така че това е с което разполагам, винаги разбира се може да си гледате и утре. И може тези, знам, че сега по-малко хора директно ще се включват, но може и да кажете, да коментирате. Предполагам гледате, но все пак да потвърдите, че гледате. И първо ще захапя точно тази тема с мъжа ловец и жената, която трябва да бъде преследвана и спечелена. И какво там, какъв е проблемът в тази тема, да разглеждаме така черно и бяло и какво е истина в нея. Като цяло,
нещо, което хайде няма да кажа тревожи, но ме активира, е, че в цялото това вече широко използване на термини като женската енергия, цялата тема за женската и за мъжката енергия, се случва нещо, което е типично за това как се градят религии, как се градят секти, как се градят култове. И именно има нещо в своята сърцевина, което е много истинско и много ни докосва, защото е истинско, защото е първично за нашето сърце, за нашата душа, за нашето същество. И се взема това нещо като ядро, като сърцевина и около него се прикрепят множество вече догми, условия, рамки, правила, които вече не са така в синхрон с това ядро, което е истинското, но те правят възможно нещо да се разрасне до система, до религия, до култ, до секта, което вече може да служи на някакви интереси. И объркващото е, че хората се закачат. В началото тези системи закачат хората с именно с това, което е истинско и ние го чувстваме като истинско и копнеем. Има един копнеж по тази истина. Нещо в нас си казва, точно така е. И този, който ни го поднася, това е истинското, което сме чакали, сме копняли за него, после като ни насложи другите правила и догми, ние започваме по-лесно и тях да ги вярваме или тях да ги прекрепяме. И оттам вече тръгва проблемът. И това е нещо, което наблюдавам, че се случва много с темата за женската енергия именно. И води до това тя да става изкривена, изродена и да се ползва по наистина един изкривен начин, който всъщност не й служи. И тук при темата с преследването и мъжа ловец, да, мъжът в гените си от нашето колективно минало е ловец. Но нека не забравяме, че той е ловувал предимно жертва. И ако ограничим динамиките мъжа и жената до това, те сериозно ще куцат. Преди време бях чула един треньор, който много покативно го обясни, много интересно, и казва, ако ние базираме като жени цялата си силата на притеглянето да идва от това, че той ни гони, а ние не сме изцяло достъпни. Какво става, когато дойде време да ни спечели? Ако основната ни притегателна сила за този мъж идва от това, че той ни гони, щом ни гони, ние бягаме, ние сме му обърнали гръб. За да ни преследва той постоянно, означава, че той стъпва към нас, а ние се отдалечаваме по-малко. И ние сме му обърнали гръб. Можем ли да бъдем постоянно по този начин в връзка? Може ли това да бъде... Може ли на това да се градят нашите отношения? Какво става, когато той ни настигне, защото ние искаме в един момент да ни настигне? И когато този мъж ни хване и ни настигне, какво става, ако нашата основна притегателна сила се крепи на това, че той е ловец? Разпада се. Ако в това виждаме основните си роли, тя се разпада. Ние не можем да влезем в следващ етап на връзката си пълноценно. Защото ние основно сме знаели как той да ни вижда като нещо, което иска да спечели и да победи, да спечели, да изловува. А ние трябва, нашата притегателна сила като жени следва да стъпва на много повече неща. И когато това твърдение се издигне в култ, ние много по-лесно влизаме вместо да следваме истината, която е от сърцето ни, ние влизаме в една изкуствена роля, за да поддържаме това нещо, което смятаме, че действа.
Нали? И ето къде е тук истината, къде е ядрото, за което говорех. Истината е, че да, една жена иска да бъде видяна, да бъде спечелена, да бъде казано, ти си моя, и да бъде виждана като ценност. Но това усещане идва най-вече, когато една жена е толкова свързана с сърцето си, със своята истина, и тя я следва такава, каквато се появява в този момент. В един момент ще бъде да отстоя нещо, което е различно от това, което иска мъжа, в друг момент ще бъде да бъда изцяло обърната към него и да му давам. Усещането за ценност на жената, която трябва да бъде спечелена, не идва от това, че тя постоянно бяга, защото това е обърнат гръб. Идва от това тя да е свързана с сърцето си и да следва своята истина, която идва от сърцето. И това означава, че да, ние не винаги означава, че понякога имаме избор различен от този на мъжа и го отстояваме. И това е, което е атрактивното. Понякога този избор е в пълно съзвучие. Иска да погледнем изцяло към него. И това е атрактивното. Женската отдаденост и женското желание към мъжа са едно от най-силните оръжия, едно от най-магнетичните неща на жената. И ако ние винаги сме в позиция да бягаме и да сме недостъпните, ние никога не можем да дадем изцяло този дар, който е много по-голям от това ние да сме трофеят. И ако ние основно залагаме на стратегия тип той е ловецът, той ще ме печели, аз съм недостъпна, ние ще привличаме основно мъже, които целят да задоволят егото си. На ловец, на такъв, който спечели, не мъже, които наистина виждат тази, която съм аз, които виждат моето сърце и виждат стойност и дар именно в сърцето на тази жена. Ако залагаме основно на стратегията мъже-ловец и ние някакси да се правим на жертвата, която бяга или жертвата, която е недостъпна, повтарям, ще привличаме основно мъже, които искат да ни спечелят като победа, задоволят егото си, а не мъж, който истински вижда моята светлина, моето сърце, моята любов, моята магнетичност. И съответно, когато ме спечели, защото аз искам той да ме спечели, защото иначе цялата работа няма никакъв смисъл, тогава моята стойност пада много долу. А когато изначално жената притегля с това, което е от сърцето и това, че съм не защото бягам, не защото съм недостъпна, а защото съм свързана с моето сърце, свързана съм с моята стойност, свързана съм с моята истина и от нея действам, тогава това нещо става притегателно във всяка една фаза на връзката. Неговата стойност не спада, когато мъжа ме спечели, когато аз изцяло искам да се обърна към него и да му кажа твоя съм. Напротив, стойността ми се вдига. А в другия случай, когато стойността ми идва от това, че съм недостъпна, стойността ми рязко спада, когато дойде време наистина сме заедно и аз обърна ръце към него. Надявам се не го повторих твърде много пъти. И така, оттам преминавам към до някъде свързаната тема с това за жената, мъжа, женската енергия, мъжката енергия, кой дава, кой получава. Няма такова нещо като само мъжкото дава или получава, или само женското дава или получава. Такъв филм няма. Нали? Пак, ако вземем всичко, което Даниела казва, сочи към едно изцяло получаване и внедряване на идеята, нали, когато аз знам тази идея, която в много кръгове за женската енергия се шири. Кръгове в смисъл в много среди. В едни определени среди на женската енергия ще се шири, че жената, нали, получава, тя е тази, която е в по-пасивната роля, която получава и нейната основна ценност е от това, че тя просто е там. И това закача много жени, разбираемо, защото, както казахме, в същността си има едно ядро, което е истина. Това е истината за това, че женското
женското дава и женското случва по един по-различен начин. И този начин, за да може да дава жената по-женски и да случва въобще живота по-женски, да, тя има нужда да бъде повече в бавния ритъм, има нужда от наслада, има нужда от почивка, има нужда да е свързана със своите ритми. Но това не означава, че жената само получава и жената е пасивна и жената единствено чака на готово, така да го кажем. И не означава, че някой по подразбиране дължи на тази жена всичко. Защото за да иска някой да го даде, това е следствие, това не е по подразбиране, това е следствие. Мъжа иска да го даде, но това е когато жената дава това, което тя има да даде. Ние всички сме в постоянен, за да бъде една връзка истинска и здрава, ние имаме един постоянен обмен на даване и получаване по различни канали. И дори в този случай, в който Даниела говори за екстремното материално получаване на 100% по всички параметри, дори в този екстремен случай, за да не е нарушен истинския баланс на даване и получаване, който винаги трябва да се случва от двете страни. Ако жената изцяло получава материално, то жената има адски много какво да дава и трябва да даде по другите енергийни пътища, но тези енергийни пътища се случват, когато жената наистина е в сърцето си и има искрена, истинска любов, която тя наистина знае как да дава на всички нива към този мъж. Тогава може да се случи тази ценност от това, че тя просто е жена към мъжа, който осигурява всичко материално. Но това означава, че жената дава много през сърцето си. И тази теория рухва и това не може да се случи, ако жената подхожда първо със своите материални условия, защото това означава автоматично, че тя не е изцяло в сърцето си. Ако подхождаме първо с конкретни очаквани условия, означава, че ние не сме изцяло в сърцето си и тогава тази жена изобщо не дава това, което в случая Даниела твърди, че толкова много дава, просто защото там стои. И когато, дори ако говорим за красотата, за сексуалната енергия на женското тяло, за удоволствието, което той има да даде, всичко това се случва, когато една жена е изцяло, истински свързана с сърцето си, с тялото си, с утробата си, с вагината си, със своята сексуална енергия. Когато една жена е свързана с всичко това, тя може да го даде изцяло само на този мъж, който наистина сърцето избира. Не на този мъж, който отговаря на нейните цифрени условия. Това е в този екстремен вариант. Лично според мен, така или иначе, ние като същества, нито, колкото и да й харесва на Даниела тази версия, реално жената не е 100% само женска енергия и мъжа не е 100% само мъжка енергия. И ние имаме своя мъжка страна и тя също ще страда, ако ние изобщо не я задоволяваме и обратното. И едно пълноценно същество, което има и мъжка и женска енергия, със сигурност има и нужда какво повече да даде. Но по въпроса пак за даването и получаването, имаше една сцена, където Даниела казва, че тя е тази, която дава шансовете. И жената избира. Много хубава история, но не, ние всички избираме. И реалността го показва. Ако жената дава шансове, но мъжът първо трябва да също да иска точно тази жена да му даде шанс, ако мъжът не се е усетил привлечен точно от тази женска енергия, точно от
от тази форма на женското. Ако няма нещо, ако тя не е притегателна за него със своето сияние, със своето излъчване, няма никакво значение какви шансове тя ще му даде. Тоест, той също е дал шанс, защото тази жена, той решава, че тази жена го привлича. Ние по различни начини взаимно трябва да си дадем шанс. Аз не знам кой е истински мъж, като казвам истински в кавички, защото също е адски изтъркано, но един мъж, който също държи на себе си, на своите ценности, такъв мъж, който ние искаме да имаме, силен мъж, той също има своите радари за тази жена, която е сияйна, която е свързана с сърцето си, която е свързана с тялото си, която движи удоволствие с тялото си, която има какво да допринесе по различните начини, по които жената може за неговия живот, която може да е неговия мир, неговия дом и така нататък. И силният енергийно мъж има радари за това нещо. И той не ни дължи просто е така своето привличане или своето отдаване. И той също трябва да ни даде своя шанс, избирайки ни, или да кажем, чувствайки се притеглен, привлечен от нас. Това е един много взаимен процес. Никой, нито мъже, нито жени не си дължим по подразбиране нещо просто защото сме жени или просто защото сме мъже. Това се случва, когато ние влезем в силата си или в енергията си на жени по начина, който си е начина за нас, индивидуален, и мъжа го направи. Никой не ни дължи нищо по подразбиране. А ако ти си тази жена, която истински може, този може да го свържи със себе си, да му помогне да бъде в силата си, да бъде в потенциала си, чрез това, коя съм аз, да, това наистина е един огромен дар. И всяка жена го чувства и затова, когато чуе нещо от тези теории, нещо в нея се отпусва и казва, да, вярно е. И затова става понякога едно несъзнателно прикрепване към всички останали, честно казано, глупости, които циркулират около тази теория, която е истина. Защото никой не ни дължи нищо конкретно и ако в момента, в който почнем да правим наистина цифрово измерение на този обмен и като условие, като изискване, като стандарт, т.е. като прикрепим цялата тази идея за високите стандарти, е както когато религията прикрепя своите изкуствени догми и правила към нещо, което всъщността си е истинско. Любовта към ближния, това, че всички сме едно. Примерно, една истинска идея е облечена после в изкуствени рамки и догми, и това е, което много хора правят с темата за женската енергия. Да, жената има адски много какво да дава чрез своята енергия, чрез своето присъствие в живота на мъжа, но това даване има своите също конкретни измерения и когато то е истинско, то идва от сърцето, тогава то променя мъжа, тогава му помага да бъде своя потенциал, той да се усеща истински мъж, да усеща жената като ценност, да иска да гради, да иска да се грижи за нея, да иска да я пази, всички тези неща. Те се случват, когато жената дава от сърцето и не на думи, не като роля, не като написани неща по ръката, защото е, нали, трик. Жената, когато подхожда като стратег към мъжа, автоматично означава, че тя не дава от сърцето си. Сигурно не е изцяло. И прекрасно е, ако следствие на това даване, обикновено ако аз истински давам от сърцето си на този мъж и съм в отворена енергия през тялото и сърцето си към него, той, един силен мъж, ще иска да ми дава много. Но това е следствие, това не е условие, с което да подхождаме към нещата. И това даване ние не можем да го изимитираме, това не е стратегия. В момента, в който стане стратегия, се премества тук и се премества някъде другаде и затваря вратата на сърцето. В момента, в който нещо го правим като стратегия, дори с най-милите жестове, думите на възхвала, нали, които циркулират много в тези среди, говорим на мъжа така и така, възхвалява го той така и така. Да, всичко това е много вярно, но ако то не е подплатено и не идва през една искрена, чиста енергия на любов, през отвореното ни женско сърце, то
ще пристига по някаква форма, счупено, изкривено, непълно при този мъж. И той или не може да се отвори напълно към нас, или ще има своите съпротиви да ни дава по този чист начин. И ние нямаме право да искаме също той да ни дава всичко. Защото ние реално не му даваме женското си всичко. Ние не му даваме тогава. Действам ли към един мъж като към стратегия, аз не му давам по женския начин. И тогава нямам право той да ми дава своя мъжки начин, така както се изисква. И това е много счупения момент в тази цялата теория. Иначе да, разбира се, че има нещо във всяка жена с женски център, която иска да се отпусне, да си позволи да остави мъжа да се погрижи за малко повече тежест в този живот. И това е нещо, което ни размеква нас и ни казва да, и ни привлича към такива теории. Но тези теории се чупят тогава, когато жената подхожда към това като към стратегия и когато смени своето автентично женско даване през сърцето, когато го смени с някакви велики думи за високи стандарти, това става фалшиво. Женската енергия на първо място е тя, която е любов. Женското на първо място е тя, която е любов. И оттам нататък е всичко останало. Всичко останало произхожда от това. Ако ние нямаме тази основа, ако аз в своите клетки, своето излъчване, свой подход към живота не съм тя, която е любов, всичко друго е фалш. Окей, не винаги, не казвам задължително всичко друго е фалш, но всичко друго оттам нататъка вече не можем да говорим за чиста, пълна женска енергия, която аз давам. И всичко, което се опитвам да компенсирам по други начини, става роля, става маска, не е истинско. И става една фалшива версия на женската енергия, която съвсем логично и нормално кара много хора да почнат да се подиграват с тази тема, да въртят очи, да я усмиват и така нататък. Защото, за съжаление, в твърде много среди имаме прикрепени такива фалшиви догми, правила, роли, ги замаскираме под идеята за високи стандарти и принципи. Тези принципи не са високи и са фалшиви, когато не идват от тя, която е любов. И с това мисля, че е добър момент да завърша. Ако има, можете отдолу или в съобщения, можете да ми пускате какви теми са ви провокирали вас в това, което се случва до сега, които можем да извлечем, да дискутираме, да разчепкаме повече в дълбочина от един такъв наистина психологически, енергиен, житейски аспект, които са провокирани от различните участници, от различните случки между тях. Виждате в каква посока смятам да коментирам. Ще се радвам да ми споделяте кои теми вас са ви, може би жегнали, може би провокирали, активирали и искате да обсъдим. Мисля, че се получи едно добро лайв видео. До скоро. Следващото нещо, което мен ме така активира, провокира или съответно ако ми дадете ваши идеи. Чао, чао!